В сложния свят на бизнеса, лидерите постоянно търсят някакво предимство, за да разберат по-добре екипите си. Ами ако ключа не е в поредния нов софтуер, а в звездите? Днес ще разгледаме една доста провокативна идея. Може ли бизнес-астрологията да се окаже новата рамка за модерното лидерство? Проблемът, пред който са изправени всички, е ясен. В днешно време да си лидер е много повече от това просто да разпределяш задачи. Истинското изкуство е да разбереш какво движи хората, какво ги мотивира, да приемеш колко са различни и да ги накараш да работят заедно. Всъщност, това е най-голямото предизвикателство. И точно тук, на сцената, излиза една, меко казано, изненадваща идея. Психологическата астрология като практическа рамка за разбиране на личността, но на работното място. Да, правилно чухте. Астрология в корпоративния свят. И нека сме наясно, тук целта изобщо не е да се предсказва бъдещето. Идеята е да се използва астрологията като инструмент за психологическо вникване. Един вид начин да се ориентираме в огромното разнообразие от характери и стилове на работа, които съществуват във всеки един екип. Разбира се, първата реакция на много хора вероятно е скептицизъм, което е напълно нормално. Най-интересното обаче е, че този подход директно се заема с най-честите критики към астрологията. Нека да видим кои са те. Ето ги и трите големи възражения. Първо, вестникарските хороскопи са пълна глупост. Второ, предсказанията са ненаучни. И трето, 12-те зодии са прекалено общо понятия, за да значат нещо. Това са общо взето стандартните аргументи, нали? Тук идва изненадата. Повечето сериозни астролози всъщност са напълно съгласни с тези критики. И това веднага ни показва, че има огромна пропаст между популярните хороскопи и психологическата астрология, за която говорим. Разликата е наистина колосална. От едната страна имаме хороскопите по вестниците, те са измислени през 30-те години на миналия век, буквално за забавление. От другата страна обаче стои детайлната натална карта, един сложен психологически портрет, който е абсолютно уникален за всеки човек. А що се отнася до предсказанията, помислете си за прогнозата за времето. Тя ни казва какви са общите тенденции. Да речем, има вероятност за буря, но не може да каже точно в колко часа и 35 секунди ще падне първата капка дъжд. По същия начин и психологическата астрология описва общи влияния и потенциали, а не предсказва конкретни събития. Добре, а третото възражение? Че 12 типа са твърде малко, за да опишат цялото човечество. И знаете ли какво? Това е напълно вярно. Но ако добавим само един друг фактор, асцендента, вече говорим за 144 различни комбинации. А ако включим и позицията на Луната, броят скача до над 1700. И когато вече вземем предвид абсолютно всички планети, домове и аспекти, възможните комбинации стават милиони. Всяка карта е уникална, точно като пръстов отпечатък. Така че целият аргумент за общи положения той отпада. Добре де, но работи ли това в реалния свят? Хайде да разгледаме няколко доста изненадващи примера, в които дори най-опростената форма на астрология е била използвана за съвсем реални бизнес анализи. Представете си, в Австралия голяма застрахователна компания анализира 160 000 иска за щети. Резултатът – оказва се, че близнаците са най-предразположени към инциденти на пътя, а козирозите – най-малко. И най-интересното е коментарът на директора на компанията, че резултатите съвпадат напълно с класическите описания на знаците. Подобен анализ прави и британската верига супермаркети Tesco, за да оптимизира маркетинга си. И какво откриват? Ясни модели на пазаруване според зодията. От бързите и, така да се каже, агресивни овни до импулсивните риби. Оказва се, че дори на това съвсем базово ниво астрологията може да има реално търговско приложение. Но всъщност можем да влезем още по-надълбоко, защото в основата на всичко не стоят 12-те знака, а една много по-фундаментална система – 4 основни типа личности, които са базирани на древните елементи. И тази идея съвсем не е нова. Всъщност, тя има корени, които се простират 2500 години назад във времето.
От древните гърци през Хипократ, та чак до великия психолог Карл Юнг. Неговите 4 психологични типа – интуиция, усещане, мислене и емоция, които и до днес са в основата на много управленски теории, всъщност са пряко свързани с тези 4 древни елемента. И преди да продължим, едно много важно уточнение. Когато тук говорим за типове или стереотипи, нямаме предвид негативния смисъл на думата. По-скоро трябва да се ги представяме като неутрални етикети. Просто начин да идентифицираме различни стилове на работа, без да им даваме оценка. И така, именно тези 4 типа, свързани с елементите огън, земя, въздух и вода, се оказват истинският ключ. Те предлагат една по-проста, но и много по-дълбока основа за разбиране на хората, вместо да се мъчим да помним характеристиките на всички 12 зодии наведнъж. В крайна сметка обаче, каква е ползата от всичко това в истинския живот? Как тази рамка може да промени начина, по който гледаме на работата в екип? Практическият извод е съвсем ясен. Крайната цел не е да се лепят етикети. Целта е да разберем силните и слабите страни на всеки един човек в екипа, за да станем по-толерантни и да изградим екипи, в които хората наистина се разбират и се допълват взаимно. И така, накрая остава един въпрос за размисъл. Възможно ли е един толкова древен и на пръв поглед нетрадиционен инструмент да ни даде напълно свежа перспектива към онова вечно предизвикателство в мениджмънта, а именно да разбираме хората, с които работим? Отговорът може да се окаже доста по-интересен, отколкото предполагаме.